доброто на всички, пред това сме като правителство и като коалиция. Мерките, които ще прочета сега, са на база общите ни виждания, че когато става дума за стандарта на живот на българите, за овладяване на кризата, ние сме едини. Мерките представляват възможност да подкрепим най-уязвимите, които в момента са с най-голям риск ефекта на инфлацията, младите семейства с деца, както и фокусирано специфично върху горивата и енергията. Сега ще прочитам мерките и след това ще дам думата на всеки от нашите коалиционни партньори, защото сме заедно и обединени в тях. И ако имате детайлни въпроси, може да попитате министъра на финансите. Мярка 1. Подкрепа на семействата с деца като дългосрочна мярка, предвиждаща увеличението на размера на данъчното облекчение за деца да се качи от 4500 лева на 6000 лева годишно, като бъде дадена възможност да се ползва на всеки 3 месеца. С други думи, семействата с деца ще могат да получат това данъчно облекчение веднага. Мярка 2. Осъвременяване на пенсиите от 1 юли със средно над 20%, като всички пенсионери ще получат своята COVID добавка като постоянна част от размера на своята пенсия, тези 60 лева става част от тяхната пенсия, и допълнително качваме 10% на всяка пенсия. По този начин минималната пенсия реално скача от 370 лева на 467 лева. Или за последните 12 месеца повишението се качва с 167 лева или 56%. Тук искам много ясно да акцентирам. Докато по времето на ГЕРБ за 12 години минималната пенсия се качи с 100 лева. За 12 години. Тук за една година повишението е с 167 лева или 56%. Когато ни питат, ама къде са парите от кражбата? Ето, тук са парите от кражбата. Парите отиват при хората, а не джобовете на нечии фирми близки до властта. Мярка 3. Въвеждане на нулева ставка на ДДС за хляб. Тази мярка е правена специално за, и само за хляба. Ще компенсираме с увеличението на ДДС за бирата и виното. Обратно на 20%. Но всички българи ще имат по-ниска цена на хляба. Намаляваме ставката на 0. Намаляваме на ДДС-то за централното отопление, парно и топла вода на 9%. Надяваме се, че с това ще помогнем да сметките месечното сметки на хората. Намаляване на ДДС-то на природния газ и метан, което ще повлияе крайното потребление и всички, които използват тези горива и за транспорт. Отстъпка на всяко зареждане от 25 стотинки на литър за бензин Е95 и дизел. Това ще даде възможност високите цени на горивата, които са внесени в България, тази инфлация, която се принася през горивата в България, да бъде омъртвена с 25 стотинки на литър. Увеличаване на прага на задължителната регистрация на ДДС от 50 000 на 100 000 лева. Това ще махне бремето на малкия бизнес и административната тежест, която обещахме още и в коалиционното ни споразумение. Облагане на свръхпечалбата от производството и продажбата на електроенергия с цел компенсиране на небитовите потребители. Тази мярка я анонсирахме и с работодателите, но това ще стане дългосрочна мярка, така че
всички да имат пълна предвидимост как тези компенсации ще се случат. Увеличаване на общия размер на електронните ваучери, които в момента са 200 лева. В момента държавата трачи 1 милиард за тях, ще ги увеличим от 1 милиард на 1 милиард и 200 милиона. Знаем, че тези ваучери могат да бъдат използвани за храна, комунални услуги, култура и изкуство. Освобождаване от акциз на електроенергията, природния газ и метала. Това е допълнително, ще подобри цените на крайните потребители за тези енергийни източници. Намаляване на лихвата за пресрочени плащания към държавата, общините, комуналните услуги и други от 10% на 4% за физически лица и от 10% на 8% за юридически лица. Заедно този пакет е безпрецедентен. Остойностяването на около 2 милиарда иска много ясно да заявя за всички икономисти, които се опитват да казват, че тези мерки може да увеличат инфлацията. Много ясно трябва да се знае. Тази инфлация не е българска. Тази инфлация е световна. Както знаем и в Европейския съюз, и в САЩ. Това е основният проблем икономически и той е на базата на цените на горивата, които са вносни. Когато инфлацията е привнесена вън, то тогава мерките за тази инфлация трябва да са следните. Там, където можем да намалим цените на горивата за крайните потребители, там, където може да намали държавното оскъпяване на част от енергийните източници, там държавата трябва да помогне, защото това влияе на цялостната инфлация, на цялостната икономика да бъде по-ниска. От друга страна, знаем, че инфлацията е най-вече в храните и горивата. И за хората, където имат най-големи трудности да плащат своите сметки, ние там фокусираме безпрецедентен пакет за подкрепа. Така че няма техните доходи да изпреварват инфлацията и да не може да бъде отразена в намаляване на покупателната способност. Както виждате, за една година пенсионерите получават 56% увеличение на тяхната пенсия, което може да бъде над нивата на инфлацията. Така че коалицията сме заедно, силни и правителството е решено, че стандарт на живота на българите няма да бъде повлиян до такава степен тези външни кризи. Благодаря. Сега ще дам думата на всеки един от нашите коалиционни партньори. Ако имате детайлни въпроси по мерките, министър на финансите ще е готов да отговори. Благодаря. За решаване на най-важните въпроси в държава – инфлация, цени и доходи. Излизаме пред вас с план, решение за тези въпроси. Този план съдържа най-малко три части и цели. Първо – ориентирана към най-уязвимите в кризите хора. Това са децата, младите семейства, пенсионерите и работещите бедни. Заедно и единни решихме да помогнем с увеличаване на данъчните облекчения за млади семейства, с увеличение на пенсиите и преизчислението, както и с увеличението на ваучерите, което е подкрепа за работещите бедни. И тези ваучери могат да се използват за плащане и на енергия, да бъдат използвани като културен чек, за посещение на културни институции. Нашето внимание към най-уязвимите групи е най-сериозно. Втората посока на този план е спасяване и оздравяване на икономиката. Всички решения за намаляване на ДДС и акциз върху горива и енергоносители е ориентирано към подкрепа
подкрепа на икономиката и индустрията. Но бих мислили да наблегнем и на това, че увеличаваме прага за регистрация по ДДС от 50 на 100 000 лева, което е най-голямата помощ за малките и средни предприятия. И на трето място, много рядко в политиката се случва да има едно решение, което да помага едновременно на всички граждани. В този план има такива решения. Например, нулева ставка на ДДС върху хляба засяга всяко българско семейство и ще стигне до всеки дом и до всяко домакинство. Има и други такива предложения, но посочвам само това. Искам да благодаря на всички колеги от коалицията, на депутати, които се включиха в работата и подготовката на този план. Пред нас стои най-важното. В следващите буквално седмици да го превърнем в реалност и възможно най-бързо тази подкрепа на държавата към икономиката и тази грижа за хората, които сега са най-голяма тежест, да стигне реално до тях. Уважаеми колеги, уважаеми колеги журналисти, аз ще бъда кратък. Най-важни са хората в момента, българските граждани, защото те са нашия работодател. Опитахме се максимално да постигнем баланс, конструктивен диалог по отношение на антикризисния пакет от мерки, който веднага трябва да бъде насочен срещу българските граждани, които наистина имат нужда от тази подкрепа в момента, защото за съжаление предишните управляващи не оставяха едно много тежко наследство. В редица сектори през последните 12 години кражбите са били безогледни, наред с всички останали кризи, които в момента не засегнат. Не вярвам някой да си избира да управлява ситуацията от тази. Ситуацията на война е на редица кризи, за които тежката отговорност носи това прословото статукво, срещу което логиката да сме изправени на линия. Така че се опитахме наистина в името на това да укротим под някаква форма народното недоволство в момента и да намерим баланс с статистиката, да предложим този пакет от мерки. Мисля, че това е едно практично решение и се надявам това да се работи. Благодаря. Аз бих искал да отбележа няколко посланства на тези мерки. Едното от тях е, че те са правилно насочени, а именно да получаваме доходите на пенсионерите, на най-уязвимите отрасли, за която е свързана с висока инфлация. И второ, изключване на тези, които нямат нужда от антикризисни мерки, от част от пакета, именно това, че пеене на горивата няма да бъдат стимулирани с 20% висока инфлация. След това тези мерки са справедливи, а именно повишението на максималната пенсия гарантира това, че се дава да стигнали за сега работещите да се осигуряват на техните нормални доходи, на техните реални доходи. И тези мерки гарантират финансовата стабилност на държавата. Бюджетният дефицит като процент от брутния вътрешен продукт няма да се получи спрямо заложеният в първоначалния бюджет, което гарантира, че ние няма да създаваме наша българска инфлация, освен вносната, срещу която се адаптираме именно с тези мерки. Така че смятам, че те са подходящи в момента и плод на по-скоро коалиционни разговори. Да, може да изясним тези 25 стотинки. Механизъм, по който те ще бъдат изпаднати на отличаване. Това е един въпрос. Други въпрос, смятате ли, че тази нулева ставка върховява ДДС, наистина ще направи нещо с цената, защото 9% ставка за ресторантьорите да направи нещо в очите си. И последния въпрос имаме за отговор. Кой и кога от Булгаргаз подписа договора с двата партия в Дечнен? Газ, който трябва да е американски щати, кога се случи това и имаш ли декларацията на премиера, представител на Булгаргаз? Благодаря много за въпросите. По първи въпрос, 25 стотинки, както се казва, ще се отнасят за не горивата, които са най-низките на дадена класа, 75 добавки, 25 добавки.
те ще се администрират по схема директно от бензиностанцията, т.е. гражданите ще заплащат по-малко. Има два варианта, които предстои да се дълбочват с самите бензиностанции. Единият е да се издава на физическо лице, тъй като те са само за граждани, физически лица, и съответно така да се администрира, другият да се внесе по служебна път с допълнителна информация. Що се отнася до нулевата ставка на ДДС на лева, в момента имаме намалена ставка на биопиновиното от 20% на 9%. Като коалиция се обединихме, че е по-добре да има нулева ставка на хляба, отколкото намалена ставка на алкохол. На цената зависи от производителите. Що се отнася до правителството, на тези 20% на цената на хляба не са вече положени да даме така. За България следва и министър Николов. Министър Николов, както казах, аз съм си принципално България, се заповядва да подбори в ред. Част от тези мерки изискват законодателни промени, те ще бъдат включени като част от актуализацията на бюджет. Голямата част от мерките работят от 1 юли до края на годината, а друга част от мерките работят от 1 юли до 1 юли годината. Някои от мерките, разбира се, са правени от повишаване на прага на ДДС и кастрацията, а допълнително приходи на бюджета. Здравейте! Въпросът за цената на хляба е важно уточнение. Уж идеята на 0% ДДС е да платиме. Как ще гарантирате това, че ще платиме при бюджетът на България и регулиран пазар? Един въпрос. 25 стотинки на литър тогава очаквате да влезе в сила, защото бизнесът коментира промените, че му трябва време да се преустрои един месец софтуерна технология, сложна и така нататък. И трето, законопроектите, които трябва да цели този списък от намаляване на акцизите и ДДС-та, кога очаквате да бъде внесен в Народното събрание, написан ли са вече? Нека за поредка на въпросите. От 1 юли очакваме да влезе. Това са 25 стотинки, както обявихме. Законопроектът за изменение и допълнение на данъчните закони, антидот на данъчното за част от мерките, ще бъде внесен като част от актуализацията на бюджета и ще бъде приет в пакета, тъй като те има директно финансово бюджет. Заповядайте. Благодаря. Господин вицепремиер, на 25 февруари вие казвате, че инфлацията ще бъде около между 5 и 6%, но няма да бъде цифра. На 14 април в готовката на Министерството на финансите вече се говори за 10% на инфлацията. Каква е вашата прогноза сега за инфлацията до края на годината? И може ли само още един въпрос, благодаря ви. Използвам случая, че уважаемият премиер е тук. В неделя в интервю пред една от националните телевизии госпожа Бутфорова каза, че цената на газа ще бъде между 3 и 4 пъти по-ниска. Същия ден е малко по-късно, вие казвате, че ще бъде еквивалентна на тази на газ. Можете ли да отнесете по-голямо уточнение и може би, понеже вие бяхте в Съединените щати, да ни отговорите наистина, кой е подписал името на газа. Благодаря ви, Георги, почти на тази на сега. Първо от инфлацията. Ако се спомняте, на 23 февруари, това е сказване, което казахте точно, така на 24 февруари е слухна война в съседна на нас държава, която доведе до срив на доставките на газ, на петрол и на зърно. И драматично ускори инфлацията в целия Европейски съюз и в целия свят. Ако ми кажете дали и как ще се развие войната в Украина, аз мога да ви кажа дали как ще регулира инфлацията в България. Имаме няколко сценария на еволюция на инфлацията. Това, което е дадено от Министерството на финансите с 10,4% средногодишна инфлация, е средния сценарий. Има по-благоприятен, има и по-неблагоприятен. А вие какво ще кажете очевидно, щом сме публикували средния сценарий, смятаме, че той е най-вероятен. И в най-лошия сценарий продължаваме да имаме икономически растеж в страната. Тогава мисля, че видяхме, че се потвърди данните за първо 3 месеца, че имаме годишен икономически растеж 4,5%.
това е растеж след увеличаване на инфлацията, което е един от най-високите растежи, особено ако са гледни по-дълго, т.е. първо тримесечие, смяна четвърто тримесечие на година в Европейския съюз. Само не разбрахме решили ли ограничения през следващия месец при отстъпката за зареждане на приливо и дали ограничението за пенсията ще е еднакво за всеки? Ограничение 50 литра някой ще е ограничение на ограничението по горите, за което се дава съм. То се дава само за А95 безопарки и за безопарки. Що се отнася до пенсиите, там, както премиер сподели, влиза трайно 60 лева, има допълнително увеличение на пенсията, така че да се достигне това средно увеличение на пенсиите, процента на всички пенсии, като от 1 октомври има вдигане на тавана, така че той е равен на максималния осигурителен доход, тавана става 3400 лева на пенсиите и той ще се движи с максималния осигурителен доход, защото това е честно, това е правилният начин да се възнаградят тези пенсионери, които са давали най-малко години в системата. И не на последно място е предвидена преглед индивидуален на абсолютно всички пенсии. Стъпвайки на преизчислението от 2008 година или пенсията към момента на нейното отпускане, след което да се приложи швейцарското правило благоприятен за пенсионера вариант, по-високото от ръста на средно осигурителен доход или от инфлацията за съответната година. И ако така се получи по-висока пенсия, тази пенсия да бъде дадена на лицето. Така че всички тези изменения, еднократни и най-разнообразни рефасонирания, които са се случвали в пенсионната система, без да се спазва швейцарското правило последните 12 години, ако се ощетим някой пенсионер, да бъде приложен ретроактивно и той да се получи част от пенсия, която трябва да получи. Очакванията са, че около 700 пенсии ще бъдат засегнати от това пенсия, който ще бъдат повече. Всички мерки имат на висока. Да, примерно. Всички мерки имат крайен срок, било той тук края на следващото поле. Например, тавана за 90 получава, ще е много ще бъде много след като изтече този срок. Така е малко повече по мерки, но на висока, кои ще ви предоставим детайли в следващите няколко дни, няколко дни, това ще е със законите за изменение и допълнение, така че да се види конкретно как се как тези мерки да поставя част от законодателството. Както знаете, всички мерки, свързани с пенсии, трябва да минат през съвета за странно сътрудничество с работодатели и синдикати, където трябва да се обсъдят и ако има нещо да се донесе, да се оправи също. Така че това е пакет от мерки, по който започваме в момента активно да работим, за да може той да стане факт, както казах, от първия. Само конкретно с прага на 90, може да кажеш, кога ви за сила? Прага на 90 ви за сила от 1 май година за периода 50 на 100 милиона. Благодаря ви, колеги. Последното нещо само да кажа на всички зрители. Това е пореден път, когато показваме, че това правителство има добра икономическа мисъл, справяме се с кризата, така че бъдете спокойни. Българското правителство и тази коалиция ще успеем заедно като общество да преминем през тази криза, така че всички, които се страхуват как и какво ще се случи от тук нататък, този пакет от мерки гарантира, че стандарта на живот на всички българи ще бъде запазен.